Сега към данните за пазара на труда у нас. Безработицата е около 5%. Това, оказва се, е критично ниско ниво, защото резервът от работна сила е почти изчерпан. На този фон проучване на Агенцията по заетостта показва, че българският бизнес ще има нужда от над 205 000 работници до година. Това е с около 6% повече спрямо миналогодишното проучване. Фирмите, които имат намерение да наемат персонал, са близо 46 000. А ето и някои от най-търсените специалности. Това са шивач, готвач, барман, строител и заварчик. Сред професиите, които не изискват висше образование, но от които работодателите имат най-голяма нужда. А лекари, медицински сестри и учители са сред най-търсените служители с висше образование. Как се отразява високата инфлация и кризата с цените на горивата на трудовия пазар? По темата работят Алеша Шаламанов и кореспондентите ни от Пловдив и Ямбол. След края на ограниченията заради пандемията от COVID-19, пазара на труда у нас постепенно се нормализира. Тази численост, която заявява бизнеса, че ще търси, е съпоставима с данните от 2018 и 2019 година, когато действително заетостта беше на едни доста високи нива. Очаквахме, че ще има един подем след преминаването на точно тази криза с пандемията. А ако нямаше другите кризи, сигурно нещата щяха да бъдат още по-добри. В 16 от 28-те области на страната потребностите от работна сила са се увеличили в пъти. Пловдив дори измести София и е областта, в която до година ще бъдат назначени най-много работници. Една от компаниите за производство на велосипеди са готови да назначат около 150 души. Търсим основно производствен персонал, не толкова специалисти и квалифициран персонал, и там изпитваме най-големите затруднения в момента, защото и региона е изключително така индустриално представен. Предприятията са много, а това ожесточава битката между тях за всеки работник. Борим се като всички останали в региона. Наистина трудностите са много, но в крайна сметка всичко опира до конкуренция. Дали става въпрос за продукт, дали става въпрос за персонал. В областите Видин, Плевен и Ямбол потребностите от работна сила се свиват почти двойно спрямо миналата година. Може би в тези области се чувства повече влиянието на кризисните фактори. Все пак енергийните разходи оказват голямо влияние. Работодателите, чувствайки несигурност, няма как да определят точно от какво имат необходимост и къде да инвестират. Високата инфлация и енергийната криза все още не се отразяват на пазара на труда. Със сигурност ще се отрази. Надеждата е това да не е фатално, да не е много тежко и да не навреди дори на качеството на живот в страната. Прогнозите са, че тенденцията за повишаване на доходите ще се запази и до година. А според изследването на Агенцията по заетостта, през следващите 3 до 5 години бизнесът ще има потребност от около 150 000 работници със средно образование.